14 май. Капан за мишки. Една мишка, докато гледала през дупката в стената, видяла фермера и жена му да отварят пакет. Останала ужасена, когато разбрала, че е капан за мишки. Побягнала към двора на фермата, за да предупреди всички за него. Кокошката казала, че на нея капанът не пречи. Прасето отговорило същото, както и кравата. Тогава съсипана мишката се прибрала в дома си, за да се изправи пред капана за мишки. Същата тази нощ се чул шум, сякаш нещо си било хванало капана за мишки. Жената на фермера изтичала, за да види какво е попаднало в капана. В тъмнината тя не видяла, че капанът бил штракнал опашката на отровна змия. И змията ухапала жената. Фермерът веднага я завел в болницата, но оттам тя се прибрала с висока температура. Всички знаем, че когато някой е с висока температура, най-добре е да хапне пилешка супа. Фермерът взел сатъра и отишъл да се снабди с основната съставка. Жена му продължила да боледува. Приятели и съседи дошли да я посетят, за да ги нагости. Фермерът заклал прасето. Жена му не се оправила и се споминала. Много хора дошли на погребението. Тогава се е наложило фермерът да пожертва кравата, за да изхрани хората дошли на погребението. За да имам принос в общото решение, аз ще